Добро утро, честит празник! Добро утро, благодаря. Свети Георги всички да ни пази, да ни учи да разпознаваме доброто и злото, защото той е в това много силен. И освен да го разпознаеш, в крайна сметка и да го победиш, за да говоря за злото. Имаме ли нужда от победоносец за такъв образ в днешни дни? Да, защото трябва да кажа, че това е метафора. Да. Впрочем, Свети Георги се превръща в метафора, особено с този змей срещу себе си. Метафора на това, че не е лесно, така да се каже, на доброто. То не се случва от само себе си. Не идва като подарък, като дар, независимо, че живеем в най-добри от възможните светове и че той, че създателят го е неговия автор. Въпреки това, от човека се иска много тежка битка с зло, да води непрестанно. По един или друг начин, в един или други образи се явява това зло. Не е нещо, което можеш от само себе си да решиш този проблем. И Свети Георги е това много важно напомнене, че ти трябва да водиш тази. На 3 май беше и денят на журналистиката, близо е и до вашия празник. Според вас, кой може да празнува на 3 май? Аз писах, че за щастие, независимо от това какъв е общия контекст, медиен, социален и така нататък, продължава да има журналисти и хора, публични фигури, гласове, които чувстват свой дух да казват истината, да я търсят, да я казват и повече от това, да са убедителни в истината. Тази способност да не само да съобщиш своята истина, защото аз смятам, че в това отношение имаме свобода на словото. Всеки може да намери начин да каже истината, така както мисли, че е тя. Но въпросът е това, което казваш, да влияе върху обществото, да променя света около себе си. И ние всъщност, независимо за това, че имаме тези фигури в журналистиката, винаги продължаваме да ги имаме, общо взето журналистиката малко променя социалната картина. Малко успява да предпази от обществото и особено властта от лошите ми практики. И това наричаме всъщност криза на свободата на словото. Не толкова, че не може да си говорим каквото си мислим. Като говорим за лошите практики, да. Колко могат да бъдат и могат ли да бъдат достатъчно независими медиите и журналистите? Всичко е въпрос на пропорция. Но вижте, в съвременното общество, аз много пъти се занимавам с това, истинският конфликт, дълбокият политически конфликт, не е между различните партии. Те лесно сменят местата си и често пъти вчерашни врагове са днешни най-така сърцати партньори. Не там е истинския конфликт. Този кастов конфликт, който проистича от това, което си ти като място в обществото и така нататък, е реално между политиците и журналистите. В една истинска демокрация, не случайно наричат съвременните демокрации медийни демокрации. Журналистите са този непрестанен коректив на властта, който може да ограничи лошите практики, но именно само ако са независими. Затова пък властта иска още в началото да ги постави в някакви зависимости. И ако вярваме на Чомски, още на изследователи, така малко леви изследователи, които са, обаче имат ясен възглед по отношение на ролята на медиите. Цялата работа е да медиите да не допуснат да бъдат под контрола на властта, а обратното да поставят властта под контрол. Тая хватка тук при нас не може да изиграе. Аз казвам 112-то място, значи едно на 112 за властта. Защо изпаднахме до това 112-то място? През 2013-та 87-мо, сега сме стигнали до 112. Тя лошата е тенденцията и даже аз действително са доста относителни в това отношение числата и малко са по-скоро като един знак, като един сигнал, че нещата не върват на добре. Аларма на 112 телефон. Да, телефон, точно така. А те не върват на добре, защото пак казвам, журналистиката има много неща, които успява да каже, но няма достатъчно влияние върху обществения процес. Защото тук има една дълбока държава, тъй наречена. Тоест, едни
отношения се формират и се взимат решения, далече извън видимия спектър, а журналистиката е публична дейност, само на видимия терен. Оттам нататък извън нейния поглед, когато остават същинските важни решения в обществото, журналистиката е доста безпомощна. Доцент Лозанов, наблюдаваме по-скоро нарушена комуникация между журналистите и политиците, невъзможността журналистите да задават въпроси към политиците, тъй като голяма част от тях правят своите изявления в социалните мрежи и се получава едни по-скоро монолози от тяхна страна. Да, трябват ли медии на сегашните политици? Или социалните мрежи са... Ами, това е цялата работа, че журналистиката все повече е изолирана функцията и в обществото, в социалния диалог. Абсолютно трябват на политиците журналисти, но те трудно разбират това. Те смятат, че когато говорят на пряко на аудиторията, през социалните мрежи, без посредничеството на журналистите, това им дава шанса да бъдат много по-убедителни и да могат да печелят повече. В момента, в който ти застанеш без журналистите пряко срещу аудиторията, ти нанасяш демократична обида. Защото ни даваш възможност да възрази. Истинският глас на аудиторията са журналистите. Така да се каже, ти започваш да водиш абсолютен монолог и агресивно да съобщаваш собственото си мнение, без да даваш право на събеседника си, твой избирател, да участва в взимането. Говорейки се за тази комуникация, това, което наблюдаваме и през последните седмици в Народното събрание, там също липсва сякаш диалога. По-скоро някакви политически престрелки между отделните партии. Не успяха да намерят сякаш пресечна точка. Вижте, там има една голяма предварителна грешка. Каква е тази грешка? Тя се възпроизвежда много пъти, но този път е доста така силно се усеща. В нашата политика, тъй като е сенчеста, дълбока държава и така, това са сложни процеси, няма да ги обсъждаме, винаги всички управляващи са били обект на гняв, след като в края на своето управление и след падането. На мощен гняв и на мощен протестен вод. И сега, като падне някой, особено пък, ето както ГЕРБ, който много дълго е на власт, Борисов 10 години, падне някой, се надига голяма воля за възмездие. Заедно с това, когато някой падне от власт, трябва някой друг да започне да управлява обществото и системите в обществото, и то по-добре от предишния, за да има някакво социално развитие и още да има перспектива. И сега цялата работа е дали първо възмездието или първо смяна на модела на управление. Кое ще бъде първото според вас? Ние обикновено блокираме, то сега в Народното събрание блокира, защото въпросът за възмездието, гнева, абсолютно е водещ в това, което искаш да постигнеш, в целият тон на това Народно събрание. До такава степен, че не можеш да направиш крачка нататък. А ти, ако можеш да направиш нов модел да управляваш, вътре в него от само себе си ще си дойде и възмездието. Ако този модел, ако върне значението и функцията на отделните власти, съдебната власт, нейна роля е да санкционира престъпления или някакви вини. А не политиците, които в този момент се опитват да играят съд. Не политиците, които се опитват да изземат ролята на медиите. Политиците нито са съдебна власт, нито са четвърта власт, за да превръщат парламента в медия и оттам да говорят и да използват парламента само за да правят изявление, което в момента се случва. Тази връзка медиите могат да изпълняват тази функция на четвърта власт. В момента парламента е медия и съд, а не е политическа институция. Разбирате ли, откъде идва голямата трудност сега? Не, че няма какво да върши съда и какво да върши медията, но те трябва да го свършат.
А политиците трябва да свършат своите работа. Те в момента са дезертирали от своите работа. И заради това, въпреки че искат да бъдат много критични и да покажат дефектите на предишното управление, по този начин фактически те го остойностават вторично. Казват, че защото ГЕРБ управляваше и даже и продължава да управлява, а пък всичко друго прави нещо друго. В тази връзка, доцент Лозанов, могат ли медиите да изпълняват ролята си на четвърта власт? Да кажем нещо за четвърта власт, че ние много се служиме с тази хубавата. И хубаво ли е да си власт? Хубаво ли е да си власт? Хубаво ли е? И аз се чудя дали е хубаво да си власт и колко е хубаво. Но четвъртата власт е нещо особено. Тя не прилича на първите три, дори да е власт. По аналогия с първите три, изглежда, че медиите властват над аудиторията си. Но няма нищо такова. Също четвъртата власт е власт на аудиторията, на гражданите, чрез медиите върху властта. Съвременната демокрация е, именно за това наричат, както казах, медийна, тя има този изключителен демократичен деликатес, да кажа така. Възможно е да е възможно върху властта да се властва. И това се осъществява именно и само чрез медиите, ако медиите не са под контрол, а държат под контрол властта. Това е страните, които са на първо място, Норвегия, да кажем, на първо място сега в класацията, там в тази битка резултатът е едно на едно. Успяват медиите. Никога властта няма напълно да се даде, но поне да е едно на едно резултат. Или поне да е 5 на едно. А не 100, в тази връзка, 112. Свободната журналистика равна ли е на свободно общество? Еми, журналистиката има голяма връзка с със свободата, с това да хората да се чувстват свободни. Защото свободата започва от свободата на словото. Но свободата на словото, пак казвам, това не е свобода на говорещите, това е свобода на слушащите. Свободата на словото не се състои в това да може да каже всичко. А тя започва от там. Но има свобода на словото, чак когато това, което казваш, започва да променя в позитивна посока обществото. Това е свободата на словото. Имаме сега интернет. Интернет, в който всеки казва каквото иска. Като започне наистина от партиите, свършим с инфлуенсерите. Логично ли е там да има филтър? Там да има коректив в интернет? И това няма ли да отнеме от свободата? Не. Свободата не влиза в противоречие с други ценности. Да кажем с човешките права. Тя е много човешко право и не е в конфликт с човешките права. И затова разбира се, че в интернет трябва да има регулация, както във всичко друго. И не толкова като писан текст, защото даже наказателният кодекс е достатъчен, за да се регулира прояви на словесно насилие и така нататък, за пренебрегване на лична неприкосновеност. Въпросът е, че трябва някой да го върши. Кой? Обаче първо това става безбрежно. То там е проблема. Това е толкова много комуникация, толкова много свобода в комуникацията, толкова много хората чрез новите медии започнаха да могат да общуват помежду си. Във всеки миг телефона и всеки миг ти вече си с 100 души в контакт и така. Че това става абсолютно необозримо. И фактически проблема не е в толкова ценност. В смисъл, нека да оставим интернет да е свободен. То ние сме го оставили да е свободен, защото нищо друго не може да направим. И за сега все още аз не виждам нито правен, нито технологичен ресурс цялата тая комуникация по някакъв начин да бъде стандартизирана, ако така, мога да кажа така, според основни човешки права. За това става дума, както общо взето това се извършва в електронните медии, да кажем, и в традиционните медии. Там, защото там е далеч по-обозримо всичко. И ние си мислим някакси, че по модела на регулацията на традиционните медии ще може да регулираме интернет. Само че интернет е друга планета. Традиционните медии и става обратното. Традиционните медии се пренасят в интернет и те започват да живеят по неговите закони и да цитират телевизиите, ето, Фейсбук, а не обратно. Доцент Лозанов, на какво ще посветите днешния празничен ден? Вие сте именник. Ами, на празник. Аз заставам пред иконата на Свети Георги
до колко време човек може да стои пред една икона? След това нещо става наоколо. Появява се едно печо магне, появява се една ракия. Кои са иконите, кои са ценностите на нашето общество днес? Кои са иконите, които трябва наистина да ни държат будни? Достоинството. Тук вие хубаво почнахте с достоинството. Достоинството е много важно нещо. Достоинството е това високо мнение, което човек има за себе си. Хайде така да кажа. Ако ти да загубиш, така да се каже, уважение към себе си, ти си свършен, ти си банкротирал. И въпросът е хората да поживеят и да постъпват така, че да могат да се самоуважават. Това мисля, че е достатъчен морален императив, за да може да живеем в едно по-хубаво общество. Дай Боже. Свен, да ви пожелаем приятен, хубав, светъл празник. Да благодарим за този разговор.